Миналата година на автосалона в Париж Opel показа модела GTC Париж Концепт. И въпреки, че серийният автомобил е готов и неговото официално представяне ще бъде на есен във Франкфурт, днес ще хвърлим поглед отблизо на концепцията. Този ориентиран към младежката аудитория продукт умело са съчетани невъзможните на пръв поглед характеристики типични за градски и за спортен автомобил. Екстериорът на петместната тревратка е с чисти и строги контури, с ефектни пропорции и изваяни форми, които могат да бъдат определени с три думи – дързост и красота. Отпред има трапецовидна радиаторна решетка, заострени в края фарове, ленти от светодиоди за дневни светлини и огромен отвор за въздух в бронята. Профилът е откровенно спортен, а на вратите има линии, подобни на онези при моделите Insignia и Meriva. Отзад светлините приличат на разперени криле, а никелираните на екраници на вградените в дифузора ауспуси са трапецовидни. Дължината на Opel Astra GTC Париж Концепт е 4 метра и 46 см, а гумите са с размер 21 цола. Окачването е FlexRide. Интериорът на Opel Astra GTC Париж Концепт е в пълно съответствие с видяното отвън. Спортен дух, спортно тяло. Седалките са спортни, куротообразни. Украсение с метални декорации и волан е със скосена долна част, а видимите шелове на седалките, волана, лоса за смяна на предавките и подлакътниците са контрастни. Задвижването на Opel Astra GTC Париж Концепт става от 4-цилиндров турбомотор с обем 2 литра, оборудван със система Start-Stop. Максималната мощност е 219 конски сили. Скоростната кутия е 6-степенна механична, а диференциалът е с повишено триене.